Как не бе? Ти с нощи ми звъня, бе. Не съм ти звънял, бе, мой. Как ще не си, бе? За какво съм ти звънял? Ами... Сега ще ти кажа, една какичка ти е казала да ми се обадиш. Аз да ти се обадя. Ти откъде си? Аз откъде съм? А ти знаеш откъде съм. Не, кажи ми откъде. И какво искаш да ми кажеш за Велизар с нощи? Сети ли си? Ясно. Ясно. Защо си от друг номер? Аз номера имам. Ти сега сети ли си какво ще ми казваш? Май не са те предупредили. Не съм в разположение, така, защото съм около хора. Не си в разположение. Може ли аз да ти кажа нещо, пък ти нищо не ми казва? Да, бе, кай. Сега, бъди така добър да кажеш на любезните господа, които са те помолили да им направиш услуга. Първо, не ми пука за тебе, ма да не те забъркват каквито и да било каши. И второ, кажи им, че това нещо, ако се повтори, няма да им се получи. Ма ти кого заплашаш, бе? Лайно. Кого заплашаш, се питам? Много внимавай как говориш. Разбра ли какво ти казах? Ма ти за кого се помисли, че ще ме заплашаш мене, моето? Не бе, ти за кого се помисли? Ти откъде си, бе? Ма не ми говори на бе. Ма не ти говоря на бе. Ма много си се объркал. Много си се объркал, разбра ли? Кажи на човека, не ми казвай копеле и мършо. Ти мене от равновесие дал уцън, това е точното дума. Май не са те предупредили. Не са те предупредили, не съм ти маняк. Не са те предупредили. Да, не са те предупредили, очевидно. Не бе, виж сега, аз с кого си го слагам и с кого не си го слагам, не е твоя работа. Ако ще имаш да ми казваш нещо по повод на това, което ми се обади, ми го казвай, защото нали беше скоро около тебе, ама нещо изведнъж промени тона, вече не се притесняваш от присъстващите ли, какво? Се притеснявам въобще, защото са мои. Защото са твои. Айде обяснявай и другото тогава, като не се притесняваш. Другото няма какво да го обяснявам, защото той се вършиш. Защото те се държат, т.е. ти си ми приятелче, така ли? Ти си ми приятелче. Ти си ми приятелче, ама аз не съм те оценил. Така ли? Аха. Така че кажи на колегата си и на колежката си, че историята не е забавна в тази посока. Нали ме разбра?